Hai că mă duci. Uite că te-au dobrit prostit. Твой канал пък има някой. Един човек не се за твой канал. Сигурно. А? Сигурно. Ти ела вечерта да виж какво правим тук, какви битки правим. Наистина. Оня гъцето, знаеш ли го пък? От гарата. Парля го на... Той. На снега, брат. Я виж, е тук искаш, още малко да го скъсам. Не, добре. Добре, да? Добре. И фърля го на снега са въргала копелето. Обаче, брат, много ми вървиха. По 5К, 6К, оу, към костата.